Искате ли да имате богата реколта в саксии на балкона? Вкусните зеленчуци се нуждаят от подходящи саксии и качествена почва. Аз съм Боряна от Ботаника и днес ще ви разкажа как да превърнете почвата в златна среда за богата реколта само в 3 стъпки. То съм избрала точно тези субстрати за повдигнатите ми лехи, защото те се приготвят по специални рецепти от екологично чисти суровини и метали. Първата стъпка и първи слой в саксията е органичният мулч, съставен от компостирани дървесни кори, клони и стърготини. Втората стъпка е органичен субстрат, който представлява хранителния резерв в саксията. Той обогатява почвата с полезни вещества и минерали и поддържа оптимална температура в саксията. Третата стъпка е фината почва за раст. Тя осигурява правилната среда за покълване и подпомага развитието на младите растения. И трите субстрата са 100% биоразградими и напълно подходящи за екологично градинарство. Вече можете да ги намерите в магазините на Мусил Бриклаж и да стартирате своята градина на балкона. Време е!